Президента на Съединени американски щати до Конгреса на Съединени американски щати чрез посолството на САЩ в България. Тази декларация е с копие до президентите на държавите членки на Европейския съюз, президента на Руската федерация, на Ислямска република Иран, на Сирийска арабска република, на република Ирак, на Арабска република Египет, на република Сърбия, на Украина, Китайска народна република, Корейска народна демократична република, република Индия, Боливарска република Венецуела, Федеративна република Бразилия, република Аржентина, република Куба, чрез техните посолства в България, също така копия до ръководителите на Донецка народна република и Луганска народна република и копия до всички медии. Декларация от национален митинг, шествие пред Американското посолство в София за суверенитет на България и държавите по света. За трета поредна година излизаме на национален митинг шествие пред Американското посолство в София. На 4 септември през 2013 година светът спря нападението ви с самолети и ракети срещу Сирия. Тогава ви заявихме, че войната в Сирия свърши и ако не се примирите и откажете от тероризма, агресията и насилието, които упражнявате повече от 100 години над различни държави по света, народите ще ви натикат във ъгъла. И колкото повече се съпротивлявате, толкова по-малък ъгъл ще ви бъде отреден. Вместо да изтеглите армията си от терористи от Сирия, вие открихте още един фронт, войната в Украина, която е пореден опит да поставите Русия на колене. Продължавате да въоръжавате, финансирате и направлявате наемни убийци, набирани от вашите специални служби, и да ги изпращате в Сирия, Ирак, Йемен, Украина. Обявихте, че Венецуела е заплаха за вашето господство. Маските паднаха, целият свят вече разбра, че има само един тероризъм на планетата и това е тероризмът на САЩ. Престанете да се криете за терористичната групировка Ал-Кайда, престанете да се криете за терористичната групировка Ислямска държава. Престанете да се криете за терористичната групировка Умерена сирийска опозиция. Престанете да се криете за терористичната групировка Свободна сирийска армия. Измислите все нови и нови наименования на създадената от вас армия от терористи. Кой ви дава право да финансирате, въоръжавате и ръководите терористичните групировки Умерена сирийска опозиция, Свободна сирийска армия, Ислямска държава и много други? Вашето лицемерие, наглост, агресия и тероризъм са безгранични. Вие не знаете ли какви са правилата по време на война? След като нападнахте Сирия, тя е длъжна да се отбранява и да пречисти територията си от всички терористи, независимо какви имена или знамена сте им връчили да носят. Кой ви дава право да нахлувате с военни самолети в суверенна Сирия? Кой ви дава право да настоявате руските военни космически сили да ни унищожават наемните ви убийци? На какво основание изисквате легитимният сирийски президент Башар Ал-Асад да бъде свален от вас, след като той е между водещите политици не само в Близкия изток, но и в света? Вие окупирахте и нашата родина. Настанихте НАТО-американски военни части без съгласието на българският народ. Вече 26 години налагате колониален капитализъм, в резултат на което превърнахте България в най-ограбената и бедна държава в Европа. Прилагате геноцид, с който принудихте около 3 милиона българи да напуснат страната. Всяко ваше марионетно правителство в България по ваша команда се
оттегли все нови и нови милиарди заеми, с което целите да поставите държавата ни в изкуствен дълг, както направихте с Гърция и с много други. В резултат на безпощадния ви грабеж в Африка, нападението ви на редица държави като Либия, Афганистан, Ирак, Сирия, организирани от вас хаос, наречен арабска пролет, унищожаването на държавността и икономиката в тези региони, предизвикахте бежанска вълна към България и Европа. Искате да преселите стотици, милиони от тези държави в Европа и настоявате да бъдат приети. Следва въпросът, дори да успеете да принудите европейските държави да приемат 1 милиард бежанци, ще се решат ли проблемите на Африка, Близкия изток и Азия? Отговорът е не. Те пак ще си останат бедни, ако не спеете да ги ограбвате. А след 30 години ще имат нов милиард население, готово за преселение. В крайна сметка ще съсипете и Европа. Това ли е вашата цел? И така ли искате да господствате? Нима ви харесва човечеството да ви мрази, защото сте терорист номер едно в света? Нима алчността ви за власт и пари е толкова голяма, че не можете да се контролирате? Нима наистина не изпитвате никаква вина за милионите жертви, които плащат с кръвта си за вашата агресия? Длъжни сте да се примирите с това, че не можете да бъдете хегемонът на земята, просто защото нямате качествата и потенциала за това. Ако имахте този потенциал, ако водихте човечеството в правилна посока на развитие, бъдете сигурни, че това щеше да бъде уважено и светът сам щеше да ви следва. Но не! Вие сте заплаха за съществуването на цялата планета и дори за самите себе си. Запомнете! Българският народ не е ваш партньор! Партнират ви в злодеянията само вашите лакеи, послушно поставени по високите постове и върховете на партиите, Сорос организациите и Сорос медиите. Те представляват само 1%. Един процент от населението на България. Общо взето, такова е съотношението във всички държави, където сте стъпили с бутуша си. Подхранвате 1%, за да можете да експлоатирате, останалите 99. И това наричате демокрация. Ние пък го наричаме колониален капитализъм. Затова днес за пореден път идваме пред вашето посолство в България, което за нас не е нищо друго, освен огромен военен бункер, пред който с цялата си наглост сте поставили паметник на убийци на нашия народ. Убийци! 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 Забавно изискваме стоп на вашия тероризъм в Сирия, Ирак, Украина, Донбас, Йемен, Венецуела и по света. Стоп на ембаргото срещу Русия, Иран, Сирия и намесата ви в политиката на България и европейските държави. Колониалната администрация на Сорос серия вън от България. Стоп на ограбването чрез концесии и приватизации. Прекратете отравянето на водата и земята на планетата чрез така наречените проучвания и добив на шистов и въглищен газ. Стоп на колонизацията на европейските държави чрез TTIP, стоп на биологичните психотронни оръжия, ГМО, ваксини и чипове, натоамериканските бази вън от България и Европа, стоп на колониалния капитализъм, който налагате по целия свят. Изискваме да заплатите обезщетение на държавите, чието живот разрушихте. Югославия, Афганистан,
Ирак, Либия, Египет, Сирия. Това е за войната. Призоваваме всички суверенни държави да създадат международен орган, който да определи финансовото обезщетение, което дължите на всяка една държава. Извинете се на всички народи, които са пострадали от вашата агресия. В името на Бога, в името на истината, в името на добруването на всички хора, сте длъжни да намерите сили да се примирите и да започнете да се съобразявате с древните и миролюбиви народи, които са носители на мъдрост и справедливост. Земята е на всички да живеем в мир. Бъдещето е на суверенните държави. Само така можем да съжителстваме мирно и креативно в нашия общ дом, планетата Земя. Гражданска инициатива за суверенитет на България и държавите по света.